Какво се случи във Варна през изминалата седмица? Вие гледате обзорното предаване на телевизия Черно море, седмицата през обектива. Горивна система на новопостъпил за ремонт руски танкер се е взривила в понеделник сутринта в 10:25 в кораборемонтния завод Терем. Огънът е потушен за около половин час от пожарната кола в завода и пожарна от района Спарухово. Пострадали хора няма. Това е най-важното. На кораба очевидно има пробойна на десния му борт. Това е борда, с който е застанал на пирса в кораборемонтния завод в Терем, тъй като кораба е накренен на десния си борт. Със собствените си водоотливни средства той изпомпва водата. Ръководството на кораборемонтния завод има готовност да им окаже помощ. В момента това, което пожарните и един катер правят, е охлаждат борда на кораба, за да се избегнат вторични пожари вследствие на образуване пожар. Извършен е оглед от окръжния следствен отдел на мястото на происшествието. По първоначална информация, пожарът е избухнал на танкера след изтичане на запалителни вещества. От Терем не коментираха причината за пожара. Не мога да ви кажа каква е причината, дали са заварки или някой запалил цигара. Всичко може да бъде. Естествено, че се чува един гръм и след това се отреагира, отива се на място и се виждат какви са причините за гръма. Предприети са всички необходими действия за осигуряване на безопасността на хората в района. Заводът се намира между село Константиново и Белослав на около 20 км от Варна. По повод инцидента, кметът на Варна Иван Портних е разговарял с областния управител Тодор Йотов и с директора на регионалната дирекция на пожарната, комисар Тихомир Тотев. Около 12 часа в полицията във Варна е подаден сигнал за съмнителна чанта, оставена до подлеза до районния съд. Мястото незабавно беше отцепено и беше спряно движението на превозни средства по булевард Владислав Варненчик в района. Беше преустановена и работата в съда. На място веднага е изпратен специализиран екип по обезвреждане на бомби. За телевизия Черно море, очевидец, който работи в училището от среща, разказа. Видяхме, че всичките от съда са изкарани навънка и казаха, че имало някакъв сак. И отцепиха района. Отвътре един сапьор я изкара, сложи тук отгоре. След това не дадаха никой да идва. И свалиха я долу, сложиха някакво шише с взривно и като взривиха видяхме, че пълно е с бикини, прашки, някакви дамски дрехи. В 14 часа беше възстановена нормалната работа и достъпът на граждани до сградата на районния съд. 11А и Б клас от Варненското училище Климент Охридски посетиха районния съд в деня на отворените врати. През тази година училището беше утвърдено като партньор в съвместната образователна инициатива с НАСЛОВ, съдебната власт, информиран избор и гражданско доверие, отворени съдилища и прокуратури. В деня на отворените врати 11-класниците влязоха в съдебна зала, запознаха се с правилата за достъп и поведение в съдебните сгради, научиха къде се правят справки и къде се подават жалби по дела и какво се съхранява в архивите на съда. Своите въпроси учениците поставиха пред съдиите Геновева Илиева и Силвия Обрешкова. Работите ни обясниха за това как се развива един съдебен процес и това е общо взето, което най-много ме заинтригува. А нещо изненада ли? Те имаш ли нещо, което си го представил по един начин, а пък то е излязло съвсем по друг? Горе-долу всичко. Горе-долу всичко е много по-различно, откакто аз си го представях. Много хубаво беше, че дойдохме до тук, защото евентуално стигнали са до в бъдеще време до някакви процеси, нали, на някои от нас, от класовете до съда, да имаме общо взето някакво понятие, някаква представа как се развиват самите спорове. В рамките на съвместната програма магистрати запознаха ученици от 8 до 12 клас с темите, свързани с правото. Сред дискутираните теми бяха детското правосъдие, съдебните процедури с участие на деца и правата им в тях, детското насилие, хулиганските прояви на непълнолетни и последиците от тях. За участието си в програмата двата класа на средното училище бяха наградени с грамоти. Учениците благодариха за наученото и с чувство за хумор си пожелаха да не се налага да се срещат с магистратите.
На 6 април окръжен съд Варна и регионалното управление на образованието организираха съвместна проява с цел превенция срещу насилието в училище. Инициативата се провежда по образователната програма на Висшия съдебен съвет и Министерството на образованието и науката. Партньор в инициативата е Община Варна. На специална церемония в сградата на съдебната палата във Варна беше открита и изложба, посветена на превенцията срещу детската престъпност и проявите на агресия. Деца от средно училище Климент Охридски получиха грамоти за свои тематични рисунки и есета. Бяха им връчени и по един екземпляр от Конституцията, както и Конвенцията за защита на правата на детето. За последните няколко месеца около 2000 млади човека в град Варна, около 2000 ученика бяха посетени или в техните класове, или те самите посетиха съдебната институция. Бяха специално съдиите от окръжен съд Варна, проведоха 20 посещения по училища и 7 групи от различни училища посетиха съдебната институция, за да се запознаят с работата на магистратите. През учебната 2016-2017 година окръжен съд Варна работи по образователни проекти, свързани с повишаване правната култура на младите хора, и основната цел е превенция срещу престъпността в ученическа възраст. Темата, която тази година е избрана, агресията, е много важна, защото ние отчитаме повишаване на агресията в училище, особено на вербалната агресия, агресията между ученици, неадресираната агресия. Трябва да работим с децата. Агресията поражда агресия. Трябва да намерим диалога, да намерим пътищата, за да намалим тези процеси в училище. Посявайки това зрънце на познанието, а от своя страна децата, разпространявайки това зрънце между своите съученици, било то от любопитство с срещите с съдии, било то от гордост с тези, с които са се срещнали, ще пресъздаде това зрънце и в други техни съученици, и по този начин ще доведе до една промяна в мисленето, която пък от своя страна ще доведе до промяна в поведението, което е основната цел на всички нас. В рамките на Деня за борба срещу детската агресия и насилието, ученици от основно училище Панайот Волов, квартал Виница във Варна, представиха в окръжния съд ролевата игра, посветена на превенцията срещу детската престъпност. От съдебната скамейка децата разказаха история за ученици, тръгнали по лош път. Под формата на диалози те показаха как заедно родители и институции могат да помогнат в ситуации на риск. Започна тридневния пролетен фестивал Варна Европейска младежка столица. Той беше открит с две изложения. Едното от тях е на площада пред дома на архитекта. Целта на това изложение е да бъдат представени младежките организации в града, хората да могат наживо да се запознаят с хората от сектора и по този начин да се изберат, ако имат някаква сфера на интереси, да се насочат към конкретна организация. Като тук имаме гости дори от Пловдив, които, знаете, спечелиха наградата Европейска столица на културата. Участват организации като БЧК, Феникс, Чудните скали. Тук са изложени и одобрените проекти по направление 5-2 на Фонд Култура на Община Варна. Те ще променят визуално градската среда. Това е една от мисиите на Европейска младежка столица. Градът да се превърне в културен център за младежта. Аз съм впечатлен от проектите. Един от тях е изключително иновативен и интересен. Малко внимание искам да обърна на него. Той представлява нещо като място за млади професионалисти, което да бъде оборудвано с професионална техника, където един млад професионалист, ако има една чудесна идея, но няма финансовия ресурс да се закупи цялото необходимо оборудване, може да се възползва именно от това. Други проекти също има за визуално преобразяване на града, т.е. дърветата да бъдат разкрасени, тези, които се е наложила санитарна сеч, просто да бъдат преобразени, да станат по-приятни, по-красиви, да превърнат Таляна в едно много по-красиво място. Единият проект е музикален, т.е. неговата основна цел е да представи Варна и по-конкретно зоната Таляна чрез музика. Музика, характерна за Варна. Продължава набирането на още младежки проекти. Голяма част от проектите, това, което прави сериозно впечатление, по принцип е задължително 30% от финансирането да идва от кандидата. Това, което на мен ми направи добро впечатление, е, че голяма част от подадените предложения са си намерили дори повече от 30% самофинансиране в случая, което показва, че те наистина вярват в идеите си, са готови да отделят собствени средства и да търсят всички възможни начини да реализират своите идеи. Изложението на площада пред дома на архитекта ще продължи и в събота, когато се очаква да се присъединят и други организации. Тази вечер в 19 часа и 30 минути на площад Независимост ще има голям концерт. Предвидена е и 3D визуализация на фасадата на съдебната палата.
Специална пощенска марка, посветена на домакинството на Варна като европейска младежка столица, вече е в обращение. На официална церемония в общината марката беше валидирана от заместник-кмета Пламена Маринова и Георги Янакиев, регионален директор на управление Североизточен регион на Български пощи. Оформлението на марката е на професор Георги Янев, може да бъде закупено от Централната поща, тиражът ѝ е 11 000 бройки. Номиналната стойност на всяка марка е 1 лев. Във връзка с разпространението ѝ е създаден и специален печат, на който също фигурира Европейска младежка столица, както и днешната дата. Валидирането на марката беше съпътствано от среща на представители на община Варна, младежката столица с представители на градове. Бивши или бъдещи младежки столици, Клуж-Напока, Румъния, Кашкайш, Португалия и Амиен, Франция. Предполагам всички знаете, че надграждаме нашата кандидатура и една от най-новите инициативи, които предприемаме в каузата на Варна младежка столица, е Варна град на знанието. Започва и тридневен пролетен фестивал като част от календара на младежка столица 2017. Ученици от 8, 9 и 10 клас от училище Васил Левски в град Долни Чифлик гостуваха в морската вертолетна авиобаза Чайка. Това не е типичният ден на отворени врати. Това е част от патриотичното възпитание на нашите подрастващи, конкретно на учениците в прогимназията. Това е инициатива на Министерството на отбраната. Освен теоретични занятия, имат и посещения по военните формирования. Пилоти от авиобазата разходиха учениците из поделението. Показаха им вертолетите в резерв Ми-14, които са за борба с подводници. След това младите хора видяха и новите вертолети Пантер. Те, като всички съвременни тинейджери, ги интересуват съвсем други теми. Далече са от живота в авиобазата. Интересно им е. Все пак питат как се става пилот, как можем да се развием в тая насока и интересуват се децата. Това е едно прекрасно място, интересно, може да се видят много нови неща и като цяло с добри впечатления останах. Вътре е много интересно. За първи път виждам това нещо. Хеликоптер, който може да каца във вода. През пролетта посещенията на ученици от различни училища в авиобазата зачестяват. Пилотите посрещат по една-две групи седмично. Ученици от Варненската търговска гимназия рисуваха благотворително в подкрепа на свои връстници в неравностойно положение. Живописната изложба е подредена в галерията на Икономическия университет. Тя носи името Сътвореното и е един вид провокация към младите хора да създадат своя интерпретация на библейския мит за сътворението на света. Темата е част от изучаваната програма по български език и литература. Идеята е наученото от книгата на книгите да се превърне в провокация за въображението на учениците, казва ръководителят на изложбата Валентина Владова, която е и автор на част от творбите. Най-ценното в мита за сътворението на света е тази формула, която всички много добре знаем, но младите хора те първо осъзнават и рече Бог, и после видя Бог, че това е добро. И рече Бог, видя Бог, че това е добро. Това е, което се повтаря. И смисъла на този мит е всъщност в моралното познание, то е най-ценното. Затова и темата за грехопадението е по този оригинален начин интерпретирана и съм много щастлива, че моите ученици се справиха с тази задача. Симона и Веселин са сред многото ученици, които тази година откликнаха на идеята да помогнат на своите връстници. Смятам, че каузата е, заслужава се да се включиш в нея и да помогна на съучениците си. Моята картина, не знам, музата просто е така и рисуваш. Какво изобразява твоята картина? Моята картина се казва
и Бог рече да бъде светлина и биде светлина. И моята и картината изобразява тази светлина, която се появява от нищото и от мрака. Моята картина олицетворява според мен свободата. Защо реши да направиш точно птица? Как ти въобще ти дойде на ум? Ами точно заради това свободата, хората, нали, защото всички трябва да бъдем свободни, да си имаме своя избор. Направиха също така заради моите съученици, които трябва да им се помогне. Приемайки една картина в дома си, всеки човек да си спомня, че е дарил усмивка на някого. Средствата от продажбата на картините ще бъдат дарени на учениците от Търговската гимназия, които са в затруднено социално положение. Изложбата ще остане подредена един месец в галерия Академика на Икономическия университет във Варна. Космически отпадъци от проблема към решението е темата на национален конкурс, който ще се проведе във Варна през почивните дни. Журито вече е селектирало 18 проекта от цялата страна, а победителите ще станат ясни в неделя. Участниците са разделени на три възрастови групи – от 11 до 14 години, от 15 до 19 и от 20 до 29 години. Стефан Дачев и Калина Георгиева са от математическата гимназия във Варна и са участници във втората възрастова група. Нашата идея е да направим карта на космически отпадъци, което ще помогне за по-лесно изчисляване на маневрите, нужни за избягване на тези отпадъци. Тъй като сателитите се движат по орбити, също така по тези орбити не са само те, но има и боклуци, които се нанасят там и им пречат на тяхното движение. И след като се направи картата, вече ще знаем местоположението на отломките и ще може да се направи мрежа, която, т.е. сателит, който образува съзвезди от малки сателити и те са прехванати към мрежа и тази мрежа се движи в една орбита с буклука и може да го прихване. За участие в конкурса се разработват доклад, есе или цялостен проект в обхвата на темата. Други двама ученици от Варненската математическа гимназия демонстрираха 3D модел на второ поколение нанометеорологична система. Те не участват в конкурса, но идеята им е много интересна. Технически обтрябва сме коректни се води сонда, защото идеята е да се пусне от голяма височина, да пада с парашут и да предава данни по радиовръзка, за която служи ето тази антена. Основната мисия на това нещо по изискване е да мери атмосферна ягода и температура, като има и вторична мисия, която всеки блок, който прави такова нещо, се слага. Ние избрахме това да е фотография в реално време. Това е изключително полезно, тъй като ние придобихме доста нови знания и научихме как да прилагаме различни инженерни решения, тъй като това може да е само симулация на сателит, но всъщност проблемите, които възникват, са както и при големите сателити, просто е малко по-различен мащаба. Двете момчета трябва да заминат за Констанца от 19 до 23 април, за да представят проекта си, но са им необходими около 1500 лева. Те се надяват да получат финансиране от Община Варна. Според някои оценки, в момента около планетата обикалят повече от 1200 изведени от експлоатация съоръжения, 22 000 обекта с размер над 10 см, 500 000 обекта с размер на топка за пейнтбол и над 100 милиона с по-малки от този размер. Космическият боклук е много сериозен проблем, а българските деца показват, че имат много добри идеи, каза представител на журито. На 6 април Варненската опера празнува 70 години от създаването си. Отбелязването на годишнината ще премине на три етапа. Първият беше открит с голяма костюмографска изложба на световно известни оперни легенди, които са пели на варненска сцена. Сред тях са Гена Димитрова, Стоян Попов и Райна Кабайванска. Със съдействието на Държавен архив Варна и на Регионалния исторически музей е представена и интересна фактологична информация. Изложено е също пано със съответните премиери в България, 10 от които са били във Варна, 2 от тях в последните 4 години. С чест и гордост поемаме тази годишнина и целият ни следващ афиш, който ще бъде, т.е. 8-то издание на опера в Летния театър ще бъде изцяло посветено до 7 септември, когато е бил пък първия спектакъл преди 70 години. Свидетел на 70-годишната история на операта е артистичният директор маестро Борислав Иванов. Много са оперите, които тук сме направили, много са вълненията, много са артистите, които са минали през Варненската опера от създателите до ден днешен. И мога да кажа, че все повече и повече
и ръководство, и публика, и артисти стават взискателни към себе си и към това, което те правят. Към спомените си се върна и главният режисьор на Варненската опера Кузман Попов. Аз постъпих във Варненската опера в 1972 година. Тогава беше 25 годишната от основаването на Варненската опера. От тогава изминаха 45 години, в които аз работя тук. За какво го казвам? За да разберете колко ми е скъпа Варненската опера. След откриването на изложбата беше направена мултимедийна презентация на филми от спектакли и гастроли на Варненската опера. Отбелязването на празника завърши с прочутия мюзикъл «Котките». Събитията по повод годишнината от създаването на Варненската опера ще продължат и през юли и септември с различни инициативи, свързани с знакови дати от нейната история. За 17-та поредна година във Варненското училище Пейо Яворов се проведе Ден на хляба. В традиционния конкурс участват ученици от 1 до 12 клас с различни тестени изделия. Това е дългоочакван празник за децата. Те го чакат с нетърпение през цялата година и се готвят с такова въодушевление, с такъв ентусиазъм. Помагат баби, майки, всички вземат участие в подготовката за този празник. Всяка година възпитаниците на училището заедно със своите родители изработват истински кулинарни шедьоври и показват, че традицията се предава от поколение на поколение в семейството. Направих тази кошница. Трудно ли ти беше? Ами, малко. Кой помага? Мама. Ти на мама или мама на теб? Аз на мама. Аз направих и това гущерче и тези. Зайчето и козичката. Меси ли ги? Ами да. Кой ти помага? Мама. А ти помагаш ли често на мама вкъщи? Понякога. Аз направих ето тази питка. А правил ли си друг път? Понякога правя. Вкусни ли стават? Да. А трудно ли се правят? Не много. Изделията в изложбата са представени в няколко раздела. Традиционните са обредни хлябове, предястия, солените стени изделия, сладкарските стени изделия, европейските стени изделия. Те се оценяват от жури и наградите се раздават по раздели. Имаме определени награди за първо, второ, трето място по раздел, а освен това имаме специални награди. Тази година специалната награда е на председателя на училищното настоятелство. Имаме награда на директора, имаме награда за най-добре аранжирана маса и за най-атрактивно участие. Новото тази година е, че имаше подредена маса с тестени изделия и от учителския колектив. Беше дадена и специална награда за най-добър кулинар от колектива. За възпитаниците на училище Пейо Яворов, Денят на хляба е истински празник. Всичко това се случи през изминалата седмица тук във Варна, а обективът на телевизия Черно море засне новините такива, каквито са.